тази вечер е промоцията на твоя дебютен албум. За всеки млад изпълнител това е един много важен момент в неговия живот. Лично ти как се чувстваш? Чувствам се много развълнувана и в същото време много щастлива от това, че първият ми самостоятелен албум вече е факт. Албумът Сладко желание го правя от една година. От една година подбирам песни и много се радвам, че успях да направя различни като звучене песни. Кои са хората, на които искаш да благодариш за този албум? Искам да благодаря на много хора. На първо място на моите продуценти, Мария Митко Димитрови, на всички от фирма Pioneer, с които работихме и работим, които съдействаха за реализирането на този албум. Много специално искам да благодаря на Илия Загоров за всичко, което направи за мен. А то не е никак малко. За прекрасните песни. На всички композитори, с които работихме, които са доста и... Ако трябва да ги изброя всичките, може би няма да мога всички да изброя. На моето семейство, на майка ми, на брат ми. А какво си подготвила за представането си тази вечер на сцената на комплекс Приказките? Ще изпълня моите песни. Те са 14 на брой в албума. Балет Магия. Те ще ми партнират на сцената. И мисля, че ще се забавляваме и ще... Наистина ще стане купон. И ще си прекараме наистина много добре тази вечер заедно. Са любими песни от своите? Любими песни? Общо взето, наистина всички песни са ми любими. В смисъл всички си ги харесвам, защото съм ги правила с много труд, с много усилия. Песните на Илия Загоров определено мога да кажа, че са ми от любимите. Тежка клетва, първата песен. Първата песен не се забравя. Тя си е първа и си остава първа. Харесвам всички песни и мисля, че и хората ги харесват. Моите фенове, почитатели, мисля, че ги одобряват и възприемат нещата, които съм направила. Какво си пожелаваш лично за себе си? Пожелавам си успех, разбира се. Пожелавам си да продължа да бъда все така упорита и борбена, както до сега. Да правя още по-добри песни от тези, които до момента съм направила. Пожелавам си всичко да върви добре, правилната посока и да ме подкрепят хората, които наистина ме обичат и уважават, така както и аз тях. Малко повече от 7 месеца в едно софийско заведение открих Полина. Просто много ми хареса как пее и реших да я поканя на интервю във фирма Pioneer. Когато одобриха също във фирмата, решихме да стартираме с първата и песен Тежка клетва, която направих музиката и текста. Мисля, че хората харесаха тази песен. Впоследствие направихме още 4 песни с моя колега Борис Павлов. Надявам се тази вечерката ще от всички да им харесат. Кой е най-силният ти гост? Има много хубаво излъчване и малко по-различен глас, така, което на мене ми хареса и затова реших да опитам да рискувам. Твоите прогнози? Много работа има, но мисля, че ще се получи. Искам да ви пожелая успех. Ще успее, но много работа има.
Добре, а ти като автор на кои песни най-много залагаш от дебютния албум? Най-много заложих първо на Тежка клетва, сега залагам на 100 луни, 100 звезди и на Добър ден, любов. Преди всичко на Добър ден, любов. Аз знам какво е да си направя промоция, знам, че е притеснено, но надявам се, ще се справи, се получи добре. Първата песен беше Тежка клетва. Тя е по-така бавна, тежка песен. След това две балади Добър ден, любов и 100 луни. Един кючек има, но в момента не му сещам името, защото просто текста не го знам. И още едно ден с парче. Пет песни мисля, че са. Определено на Полина много и лежат ден с песните и баладите. И се надявам следващия албум просто тя да разгърне целия си потенциал, защото все пак тя мисля, че от изпълнители, които леко почват така по бавничко, така не с бум и тряси бум, но като стигам до едно ниво, вече ще се задържат стабилно там. Добре, какво е твоето пожелание към дебютния албум и лично към Полина? Еми, първо да и честитя, това е най-голямо събитие в творческата кариера за сега, защото фактически тя, когато дойде за първ път при нас, не можеше и да си представи, че това ще стане реалност някой ден, но ето факт е. И тук дава газ до дупка и това е амбиция, амбиция и работа само, защото конкуренцията е голяма и всеки се бори. Любов не трайна, почти случайна, така на мене гледаш ти. И не разбирам, защо не спирам да слушам приказките ти. Любов не трайна, почти случайна, това не ми е в стила. А не разбирам, защо не Телевизия Планета вече се излъчва в САЩ и Канада от сателит АМЦ-4 от началото на юни.